Здравейте на всички! Понеже напоследък забелязах, че сладоледите в Chillbox са много скъпи, например, преди една седмица бях на рожден ден на един мой съученик. И сладоледа ми беше 13 лева, а дори да си напълних чашата. Затова реших да си направя сам Chillbox вкъщи. Заповядайте! Така. Здравейте! Сега ще ви направя обиколка да запознаете с моят нов Chillbox. Първо имаме тук чаши, естествено, но вместо картонни са стъклени, порцеланови, не знам какви са точно, понеже сме вкъщи. Има и всяка една от тях лъжички. Тук имаме йогурт или кисело мляко и тук имаме тахан. Тук имаме сладко от ягоди, чия, овкусено с боровинки и йогурт, шоколад, натрушени бисквити, кокосови стърготини, шоколадови пърчици и захарни звезди. Това бяха първата и втората секция. И третата и последна секция е с теглилката. И знам, че е наобратно, но понеже това е моята каса, ето тук. Така. Затова аз би трябвало тук да мога да виждам колко грам е, а не път клиентите, за да могат да си сложат колко се може повече и да им платят колко се може повече. Но все пак цените ще бъдат по-евтини, отколкото в Chillbox и то много. Така че, да, моля ви ми кажете, ако искате видео, в което ви снимам наистина моите клиенти, които са майка ми и баща ми, но за това няма значение. И също така се абонирайте за канала, ако ви е харесало. И ако искате да видите това видео със сигурност, и дайте палец нагоре на видеото, ако и то ви е харесало. Сега, приятен ден и чао-чао с Chillbox!